Здравейте от MDetectors, като официален представител на Nocta за България се радвам да ви представя новия метал детектор на Nocta, моделът Score. Score е базовият модел от новата линия Score. В друго видео сме направили и представяне на Double Score. В този базов модел, както и при Double Score, метал детектора работи както на единични честоти, така и на мултичестоти. Това е всъщност и основната разлика с... Ето сега ще отидем да направим някои настройки, за да може по-добре да ви направя представянето. Ще спрем звука, за да е малко по-тихо. Както ви казах, този метал детектор, за разлика примерно от Simplex Ultra, който работи само 15 кГц, работи на мултичестоти и на моночестота от 15 кГц. Ето и основната разлика, а именно имате миксово частоти. За последните няколко години тази тенденция е вече очевидна при всички брандове, е пускането на модели с мултичестоти и колегите разбраха, че това е много голяма екстра в определени ситуации, защото еднакво добре може да чуете малка монетка или пък монета, която е застанала на страни и съответно малко по-голям метален сигнал, тъй като вие имате пакет от частоти. В случая тук имате три пакета от частоти, M1 частота пакет. Той е с приоритет на по-низките частоти, съответно напредналите знаят, че това дава преимущество при засичане на метали, на цели с по-голяма проводимост, а именно това са сребро, бронз и по-големи метали. Имате M2 пакет, който дава приоритет на по-високите частоти и съответно това дава преимущество при търсене на метали с по-ниска проводимост, каквито са тънките малките метали, малки и медни парички паднали на страни, златни парички застанали на страни, които са останали невидими с другите метал детектори. Ето ви е и мултичестотата, ако използвате за търсене на самородно злато, защото малките парченца самородно злато са с ниска проводимост. Сега, нека да продължим с характеристики. И както ви казах, и 15 кГц. Ето го тук може да и видите, 15 кГц са едни универсални кГц и в някои ситуации при търсене, при изискване за по-дълбоко търсене, определено ще ви свърши работа 15 кГц. Другото характерно нещо е, както за останалите продукти на Nocta, апарата целе може да го вкарате под вода до 5 метра. Искам да обърнете внимание обаче, че в тези ситуации трябва да работите на режима плаж и да имате предвид, че не може да тествате апарата колко време може да издържи, примерно на студена вода или за много време. Значи то е предвидено да работи под вода с температура на разлика между въздуха и водата не повече от 13-15 градуса и за някакво нормално време от 10, 15, 20, 30 минути, нали? Времето, което може да се използва примерно акваланка. И пак обръщам внимание, до 5 метра, но нека ги сложиме 3 примерно. Теглото на метал детектора, тъй като той използва конструкцията от предишния, от моделите 2023 година, а именно това са карбоновите стикове. Ето ще ви покажа улекотения подлакетник и така насетне. Тези екстри доведоха до там, че метал детектора тежи само 1 кг 250 г. Дължината е от 63 см до 132 см и може да се регулира. Имате вградена батерия, която е 3250 мАч, литиополимерна, тя е вградена, имате кабел за зареждане, но в комплекта нямате зарядно. Зарядното може да ползвате на телефона, вече почти всички телефони са с изходяща мощност поне 2100 мАч, най-добре да бъде 3000 мАч. Може да използвате и външна батерия, но пак трябва да бъде с по-голяма изходяща сила. Характерно за метал детектора, както и модела Double Score, така и тук, имате земна стабилизация. Това е една хубава екстра, която помага в случай, когато
се работи в много проводими почви и имате фалшиви земни сигнали. По подразбиране то е 0, но може да се увеличава стойността. Аудиочастотите, които може да чувате от апарата, са от 100 Hz до 1200 Hz и се регулират. Режимите на търсене, именно, са 3. Имате програмата Park, която е за по-замърсено, програмата Field, която е за по-дълбоко, но апарата е по-бавен. Имайте предвид, че в този модел нямате реактивност. При Double Score имате реактивност и може да регулирате скоростта на търсене. Тук не. Тук, ако е замърсено, трябва да си работите на режима Park. А ако е чисто, може да си позволите този режим и по-бавно движение на сондата и съответно програмата за под вода и плаж. Апарата има LED фенерче. Ето от тази страна ще ви покажа тия неща. Имате LED фенерче, което с определени настройки може да бъде включвано. Тук в тази букса вкарвате кабела от сондата. Не може да объркате, защото буксите са различни. Тази част вкарвате кабела за зареждане, съответно той е същия кабел за преинсталиране и евентуално, ако искате, си поръчате отделно преходник за нормални слушалки с жице. Искам да обърнем внимание, че и двата модела на Score имат тази опция да се ползват безжичните черни слушалки на Nocta. Като обръщам внимание, това не е обикновен Bluetooth, това е най-последната технология на Bluetooth, където скоростта е многократно по-голяма, тя се казва Low Latency. А един на металите са от 1 до 60, ето тук виждате, като от 1 до 10 са ви железата. Ние ще направим отделни видеа, в които показваме как стават настройките и така насетне. Търсещата бобина, тя идва с тяхната нова оптимизирана търсеща сонда, която едновременно осигурява и прилична дълбочина и сепарация на сигналите в замърсено, а именно с размер 30 см на 23 см или 12 инча на 9 инча. Имате с един режим на дискриминация по-малко. Нали, виждате това копче, с малко ще стане дума за контролите. Ето, тук са ви нещата. All, G, E. Сега, отзад ви показах къде е LED фенерчето. Имате подсветка, която я регулирате. Вие виждате как го направих. Сега, какво нямате? Грунт баланса, тук ви е фиксиран. Вижте, не толкова напредналите, за тях не е голям проблем това, че няма ground balance. Double Score има automatic, в смисъл автоматичен, има ръчен и tracking режим. Тук нямате. Включвате и работи. Както ви казах, нямате recovery spirit. Нали? Скорост на търсене. Съответно, нямате възможност да си правите профилите. Нямате iron filter. Iron филтъра някой път помага, когато има много черни сигнали и цветни около тях. Тук го нямате. Нямате тази настройка. И съответно имате 5 степени на чувствителност, докато през Double Score. Не са много разликите. Не са много разликите. И ако не сте много напреднали, според мен няма да видите и голяма. Няма да изпитате дефицита на тези настройки. Сега нека с няколко думи да ви представя какво виждаме по дисплей, какви са контролите. Значи имате LCD дисплей, който дава най-различна информация. Имате бутон за включване и изключване. С 3 секунди задържане го включвате и изключвате. Ако го натиснете еднократно, влизате в лентата на настройките. Ето тук, за което допълнително ще направим видео. Следващото копче, ако сте в настройките, колкото и да натискате това копче с задържане, няма да може да го изключите. Следващото копче е пинпонт, който се задейства при натискане и задържане и съответно, нали, виждате, като натискам тук, включвате различните системи на дискриминация. Имате All Metal, имате G, именно грунт, изрязана е част от почвата,
да няма много звуци. Имате F желязо, което е изрязало всички железа и имате късна. Сега, нека да видим другото копче, това копче тук. Когато го натискате единично, момент, трябва да се махнем от програмата плаш. Когато го натискате единично, защото там имате само мултирежим. Имате възможност да сменяте различни частоти и ако задържите, значи натискате и задържате, тогава започвате да се борите с смущенията, именно да търсите най-добрата палитра, най-добрия микс от частоти, които апаратът ще годи да е тих. Искам да обърнем внимание относно смущенията, тъй като при въвеждането на 5G смущенията стават голям проблем за метал детекторите. Идеята, че се намирате в гората или на полето и нямало наблизо антени, изобщо не ви спасява от смущенията. Напротив, в гората и в полето мощността на излъчването е многократно по-голяма, отколкото в градовете. В момента дори виждате колко смущение има. Тук има и друг проблем, че сондата в момента се не сложил и има много има метали наблизо. Да намалиме чувствителността и ето виждате как и мога да се справяме в някаква степен с смущенията. Следващото копче, следващите копчета са наляво надясно. В зависимост ако сте в менютата, ето, предвижваме го наляво надясно, имате и нагоре надолу. Съответно, ако сте в лентата за настройки и чувствителност директно. Отзад ви обясних как стават нещата за зареждането, LED фенерчето и така насетне. Сега нека да видим какво виждаме по LCD дисплея. Значи най-горния ред, това е информационна лента. Тук може да видите различни стоености на настройките, които имате, ниво на батерията. Ето тук ви дава, че имате подсветка. Втората е режим на търсене. Тук може да видите на кой режим на търсене, примерно, ето сега сме на парк, който е по-подходящ на места с по-голямо замърсяване. Тук имате скала, на която виждате засечените сигнали, ето виждате тук, от 1 до 60, както казахме, и от 1 до 10 са железата. Тук виждате и различните режими на модели на дискриминация. Ето виждате как ги променя. В момента сме пуснали цялата скала, чуваме всички сигнали. Сега, тук това нещо показва нивото на чувствителност. Казвал съм го не веднъж, не може да работите на максимална чувствителност. Просто такъв филм няма. Затова намаляйте чувствителността. Щом е предвидено да има различни степени, то има защо. Тук е ID на металите, казахме, че са от 1 до 60 и съответно от 1 до 10 са железата. Това е между другото с ID на металите, дето веднъж го пускат от 1 до 60, а някой път го пускат от 1 до 99, е малко объркващо, няма значение, от 1 до 10 са железата. След това имате и приблизителна дълбочина на засичане. Нали? Като го отдалечавам, съответно ми дава по-вероятно сигнала да е по-дълбок. Тук имаме лента, която показва различните частоти, както ви казах, нали, на работа. Тази лента, имаме отделно видео, тази лента е лентата с настройките. Тук имаме и под лента с настройки. Вижте, ако отидем на най-крайното, вече имаме още една лента, примерно тук е вибрацията и подсветката. Общо взето това са нещата наскоре и смятам, че за този бюджет получавате, може би, най-изгодния мултичастотен метал детектор, който в момента е на пазара. И съм сигурен, че той ще намери своето място в този ценови диапазон и изискване на търсачите между моделите Simplex и моделите Legend. Моделите Legend са по-скъпи, имат повече настройки. Друг е въпросът дали хората ги използват. За това смятам, че моделите Score и Double Score съответно ще бъдат доста успешни. Пожелавам ви успехи, здраве, щастие и много цветни сигнали.